че няма да търпим това нещо да се случва. Още от вчера еколозите на община Пазарджик излязоха на терен и съставиха 17 акта за констатирани нарушения по договора, който имаме с Брокс, за необслужени контейнери и непочистени площадки около контейнерите. В резултат на това, за неизпълнение на поетите договорни задължения от Брокс, ние ще ги глобим с сумата от 61 500 лева, които ще бъдат удържани от месечната им фактура. Днес отново екоинспекторите на общината са на терен и ще налагат глоби от 1500 лева за всеки необслужен контейнер и 1500 лева за непочистена площадка около контейнерите. И това ще е всеки ден, докато Брокс и най-вече господин Иван Танков не започнат да си вършат работата, това за което ние и всички граждани на Пазарджик плащаме с нашите данъци. Отделно от това, до провеждането на процедурата по Закона за обществените поръчки за закупуването на техниката и контейнерите, ние по спешност вчера закупихме и в момента регистрираме два самосвала от 3,5 тона, наемаме хора и започваме сами да чистим площадките около контейнерите, нещо, което всъщност е задължение по договора на Брокс, но те не го правят и около контейнерите се зарива с отпадъци. Всички вие, медиите и гражданите, го виждате това нещо. Наред с двете машини ще се движи екип от еколози на община Пазарджик и ние ще констатираме, ще заснемаме всъщност кои площадки са непочистени, кои площадки чистим ние, изпълнявайки всъщност ангажиментите и задълженията на Брокс, и ще налагаме глоби от по 1500 лева за всяка непочистена площадка около контейнерите, която се е наложил ние да чистим, респективно ще ги удържаме от месечните фактури. Отделно от това, като друга краткосрочна мярка, ние поръчахме 69 цветни контейнера тип иглу за разделно събиране на отпадъците, които пристигат през този месец и през месец септември, с което ще направим нови 23 точки за разделно събиране на отпадъците в града. Отделно от това имаме договор с оползотворяващата организация за разделно събиране на отпадъците Екопак, които обслужват цветните контейнери. Затова поетапно да се подменят всички сегашни цветни контейнери тип Ракла, където съзнателно или не са били поставени през годините, но в момента хората ги използват, за да изхвърлят турбичките си с битовите отпадъци, а не ги използват по предназначение. Всички тези контейнери за разделно събиране на отпадъци да бъдат подменени до края на 26-та с контейнери тип иглу, кръглите контейнери с малкия отвор, където да не могат да се вкарват и да се бутат отпадъци, битови отпадъци, а всъщност да се използват по предназначение и ние там да слагаме пластмаса, хартия, респективно и стъкло.